Намираме се на едно място, където много обичам да гостувам, защото тук се срещат всъщност технологиите, с фантастиката, с дисциплината, с образованието. Всъщност това е първото училище по роботика в България. Много популярно вече във Варна, но все пак ще помоля Алекс Павлов, който е един от основателите на това училище, да разкаже какво се случва тук. Тук целим да запарим учениците по технически науки. Роботиката е интердисциплинарна наука, съчетава в себе си механика, електроника, програмиране, конструиране и дизайн. И ние сме програмисти. Най-вече искаме да създадем програмисти, искаме да помогнем пазара на труда след 10-15 години, когато учениците ни пораснат, да могат да се включат в работната сила. В момента имаме следния проблем, България като цяло. Има нужда от 35 000 програмисти, т.е. по около 6-7 000 на година и университетите генерират около 3 000 на година. Т.е. имаме страшно голяма нужда от подготвени кадри, работа има за всички, въпросът е откъде да дойдат образованите хора. И съответно това, което правим, искаме с стотици и стотици ученици да ги печелим за това да им са интересни техническите науки. Може да е програмиране, може да са другите пет неща, които казах, електроника, дизайн. Примерно за дамите, нека да се правят интересни роботи, така че да са красиви, да са приятни за окото, нека момчетата да се фокусират върху механиката, върху зъбните кола, нали, всеки според силата си, или пък на който му са интересни жичките, електрониката. И нали, програмисти се търсят, програмисти най-лесно един компютър и да почваме да създаваме продукт. Другото изисква хардуер и производство, но така или иначе. Помагаме на учениците да се профилират в тези области или пък не, тези, които са изкарали едно пробно занятие, изкарали са едно ниво 7 занятия, в един момент установява, че роботиката не е за тях, още по-добре. Нали? Няма да имат погрешен път в живота, ами ще се профилират в нещо, което ще е тяхно. Химия, български езици, каквото ще да е. Та така. Тук преподават предимно млади хора. Правим впечатление, че те са с така перфектно грамотни, усмихнати, лъчезарни. Как откривате тези млади хора, които пък да запалят малките по така бъдещето на технологиите? Това е хубав момент ми с подобни интервюта като това. Сега е добър момент да направя реклама, така или иначе търсим обновяване на екипа. На всеки около 2-3 години имаме нужда от нови хора. Мотивирани хора идват и ни търсят, казват, нали, да разбрахме за вас, звучи яко, че училище по роботика, искам да занимавам с ученици, имам призвание в областта на преподаването най-вече, защото не е задължително да си технически компетентен, или дори да си технически компетентен, ти можеш да разбираш нещата вътрешно, обаче да не можеш да ги обясняваш. Докато ако имаш подход към деца, няма значение, програмирането ще обуча за 2-3 месеца, ще се занимаваш, ще израстеш заедно с учениците и ще им преподаваш и нещата се случват готино. Така че, нали, това е неформално образование. Извън класна дейност сме, събота, неделя се случва, имаме собствени методики на преподаване, което означава не сме заключени от образователната система като, нали, неща, които трябва да стават. Ние създаваме методите, по които да се постигаме целите. Целта ни е на учениците да им е интересно. На учениците да искат да карат още и още нива и да искат да построят следващи роботи, да научат какво е променлива и да научат сложно програмиране, за да може този робот да заработи. Така че, така, с мотивирани хора. Отскоро работи и школа за най-малките, предучилищна роботика, където без екрани, както казвате, вие съответно се учат първите стъпки на така информатика, технологии и така нататък. Нека да кажем за тази школа. Да, предучилищна роботика реши проблема на родителите. Тук в класовете, които ще видите, работят ученици от 2 до 6 клас, до 8 клас, 9. Това, което се опитах да кажа по-рано в интерес на истината, че когато сме у институция на 10 години, 12, старите ни ученици в момента преподават. Анжело е такъв пример, с когото сте се запознали и ще се запознаете. Така, предучилищна роботика. Искат родителите да работят с първи клас, с 5-6 годишни ученици, да се занимават с технологии, пак не, защото виждат, че това е бъдеще. И потърсихме робот, който да може да е подходящ за тази възраст. Съответно, не използваме таблети, екрани, компютри, използваме физически предмети, карти, които робота сканира и ученици научават какво е инструкция, какво е проверка, какво е стикъл, какво е условие. И в първи клас правим компютърна грамотност, изкарваме компютрите и ги почваме
14 урока, стъпка по стъпка, да ги учим какво е зарядно, какво е букса, какво е порт, какво е клавиатура, как се въвежда парола и стигаме оттам да използваме сложни клавишни комбинации от сорта на copy-paste, Alt F4, Window Up, Window Down, което между другото родителите да проверят вкъщи какво се случва, когато задържате Windows Key и натиснете нагоре или надолу върху даден прозорец, което не всеки човек знае. Стараем се да им предадем компютърна грамотност на ниво високо ефективно използване, минимална работа с мишка, както обичам да казвам, ниво професионален програмист, т.е. нали, моето ниво. И вашата покана към родителите, които забележат, че децата им имат такива интереси. Да заповядат на отворени врати, да ни потърсят в страницата ни и в социалните медии, да ни пишат съобщения. Всеки семестър и през лятото също набираме ученици начинаещи. Постоянно, както обичам да казвам, сме и конвейер, в който имаме постоянно започващи ученици всеки семестър. Може да се включите на отворени врати, да видите за 2 часа какво представлява или за 1 час при малките, какво представлява сглобяването курсовете. Да видят учениците какво означава и да построиш роботи, да го съживиш след това, да го програмираш. И на база на това, тези отворени врати, да поговорят вкъщи, какво е отзива на детето, родителя ще се запознае с мен и ще му разкажа целите си, така че да знае дали се струва да закупи тази услуга. От нататък услугата е достъпна и бих казал по-евтино от математика или английски частни уроци.